Yeah. Ball in my court, high step is a layer. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Shopping in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me now, straight up. Тишина, моля. Имаме. Точно така, виж как знаят вече. Това е обучена работа, професионална. Клап. Здравейте. Отново сте с мен в Baby Vlog. Епизод, кой? Епизод 44. Тъй като и ние се учим в движение и напредваме в тъй като и ние се учим и ставаме все по-добри, сме оставили този път най-интересното и най-екзотичното за накрая. Така че ще се наложи да ме изтърпите, за да видите два наистина много готини, красиви и бързи автомобила. Но, поред на номерата, започваме с едно също много красиво червено комби, Arteon Shooting Brake. Него ви го снимаме поради простата причина, че с този автомобил, както и с едно друго Audi S7, което ще покажем след малко, искаме да покажем всъщност колко... Искаме да покажем колко време и нерви най-вече можем да спестим на нашите клиенти, тъй като предлагаме наистина широк спектър от услуги. Автомобилът беше при нас за обслужване преди 2 седмици, може би 3, за малко нещастие. Има щета тук в предната броня, която ще отстраним и всъщност ще добавим още нещо. Когато обслужвахме автомобила, забелязахме, че предните амортисори са омаслени и два от тампоните на предните носачи са скъсани. Предложихме нашата оферта на собственика, той каза, че ще се възползва от нея. И сега дойде времето, когато да се възползва. Едновременно ще отстраним щетата и ще оправим проблемите с предницата, с амортисорите и носачите. Разбира се, сменяме с нови оригинални амортисори и носачи и това мисля, че няма смисъл да го коментираме. Така че с едно посещение на сервиза ще се извършат няколко неща и клиентът ще вземе автомобила буквално като нов. В момента е мръсен, искам да се извиня, но буквално пристигна преди малко, така че след малко предстои да бъде измит и чак тогава да поеме по своя път в сервиза. Зад мен имаме един ML166-350 дизел, който има проблем с AdBlue системата. Трябва да се смени помпата и резервуара, за да бъде всичко наред. Няма да ги сменим. Ще изключим тези системи софтуерно и физически. Автомобила повече никога няма да се нуждае от AdBlue, но пък DPF-а ще продължи да се регенерира, както е редно. Тук също имаме ML166, но този е 250 дизел, който има проблем с картерната вентилация. Феновете на Мерцедес, тези като мен, знаят, че този мотор определено е известен не само с този проблем, но да. Но този мотор се слави с проблема с картерната вентилация. Лошото при него е, както и при доста други марки, че клапана и филтъра за картерна вентилация се продават с целия капак за клапаните, но какво да се прави? Понякога ремонтите са малко по-скъпи. В случая не е чак толкова скъп, защото оригинален капак на клапаните, заедно с опръстените на дюзите, с болтовете на дюзите и всичко излиза около 150 лева, така че мисля, че е съвсем в рамките на нормалното. Audi S7, което е при нас поради две причини. Едната е, че ще получи чисто ново челно стъкло, оригинално разбира се, и същевременно ще бъде обслужен регулярната смяна на масло и филтри. И отново тук е примера как с едно посещение на едно място се извършват повече от една-две операции. И сега е време за екзотиките. Един супер любим мой автомобил. Мисля, че сме го снимали в предишните епизоди на наши редовни клиенти. F355. За първи път излиза от гаража след зимния период. И разбира се, е време да го прегледаме, да го обслужим и да е готов за лятото. Ще сменим маслото и филтрите. Също мисля, че не е нужно да споменам, че филтрите ще бъдат оригинални. Маслото ще бъде Shell 540, както трябва да бъде според производителя. Ще направим една пълна проверка на автомобила, ще проверим климатика, дали всичко е наред, тъй като за лятото е много важен. И общо взето това е. Ако открием нещо, разбира се, ще бъде отстранено. И екзотика номер 2, Alpine A110. Супер приятен, супер фънки автомобил, лек, маневрен. Много готин за каране, много екзотичен по нашите улици. Със сигурност ще видите повече ферарите, отколкото алпини, така че това го прави още по-ексклузивен. Той също напуска гаража за първи път след зимния период и отново ще бъде обслужен и подготвен и прегледан за предстоящия летен сезон. Това е от нас. Казах ви, че това е, но не е това. Продължаваме с супер красивите и бързи и същевременно екзотични автомобили отново от любимата марка Scuderia Ferrari. Този път чисто ново, наистина, на 10 км автомобил, 296 GTS, ма
да някой дам много газ. 296 GTS, в супер различен и отличаващ се цвят. Много малко хора са свикнали да виждат Ферари в синьо, ами отива му, с червените апарати, а, боже, с жълтите, какво ми става? Жълтите апарати, както и жълтите от емблемата и черните детайли от покрива, автомобилът е просто невероятен. Нищо, че не е червен. А, така, няма се захласвам повече. При нас е за да бъде целият защитен с прозрачно защитно фолио. Тъй като това може би е едно от най-добрите неща, които може да направите за вашия чисто нов автомобил. Преди да го подкарате, защото автомобилът не е каран, всъщност той пристигна при нас чисто нов на платформа и след като го облепим и защитим, чак тогава ще бъде регистриран и шофиран. За да може наистина боята, която е под фолиото, съвсем спокойно да се каже, че е в перфектно състояние, както излязва от завода и оригиналното. Но, разбира се, това не пречи да защитите и вашият нечисто нов автомобил. Единственото важно условие е да няма забележки по боята, наистина. Фолио се монтира само върху перфектно боядисан автомобил или боя и лаково покритие в перфектно състояние, може би е по-правилното. Сега ви оставям монката, ще ви покажа малко повече детайли от процеса и от тази наистина голяма синя красота. Ето го отново Subaru-то, за което говориме. Сега вече е с сменен компютър. Добавени са някои сензори, направени са някои промени и ще ви покажем резултат. Тук на момента на графиката можете да видите базовото измерване, което беше направено с оригиналния компютър. Тази графика тук, която е ниско долу, показва налягането, което е 23,24 PSI. Това е равно на около 1,6 бара, ако нали, имате затруднение да ги конвертирате. А резултата като мощност, няма да видим, 407 Нм и 356 конски сили. Така, сега, тук обаче забелязахме, че ваносите търсят много нестандартна позиция. Другото, което беше, е, че колата е доста отдавена като горивни смеси. Сега, извадил съм на екрана графиката вече, която е с така новия компютър, за да може да се види разликата. Първото нещо, което ще забележите е, че след промяната на ваносите и оправянето на горивните смеси, колата успява да надуе така по-раничко. И другото, което ще забележите е, че въпреки, че налягането е по-ниско, ето, както казахме, тази графа е налягането, сега вече имаме на тази графика имаме налягане от момент 21 PSI, което е малко под 1,5 бара, 1,45. Като ще забележите, че въртящия момент така значително, сега в момента е настоящата линия е зелената, виждате, че значително е успял да прескочи въртящия момент, който беше с оригиналния компютър. Това е основно дойде от промяната на позицията на ваносите и на горивните смеси, когато така се поизчистиха и нещата значително по-добре станаха. След още малко уточняване, аванс и разни други дръгвали, виждате, че на по-ниско налягане имаме един така по-хубав резултат по цялата крива. По-рано успява да надуе колата, съответно след известна комуникация с хората, които са строили двигателя, разбрахме, че главите са от Subaru Bagai Spec C, което ни позволява да въртим 7800 оборота абсолютно безопасно. Това ни даде възможност да продължим още малко графиката нагоре. Можете да видите тук. Измерването е до 7,5, но повярвайте ми, колата върви до 7800 без никакъв проблем. И на по-ниско налягане успяваме да постигнем едно повишение. Сега тук като максимална стойност не е кой знае какво. Мисля, че са около 5 кони отгоре. Значи от 356 сме скочили на 362. Добре, даже не са и 10 коня, 7 конски сили са. Обаче имаме повишение по цялата крива и това е въпреки, че налягането е по-малко. Сега, естествено, кой би спрял до тук, ако
нали, има някакъв потенциал, който може да се развие все още. Вдигнахме още малко налягането, като достигнахме старите стойности. Ето тук на края можете да видите. Налягането е почти колкото старото. 24,7 PSI, което е 1,7 бара. Но вече нещата са значително по-различни като мощност. Нали, скочихме от 356 конски сили на 385 и въртящия момент порасна от 407 Нм на 453. Да, и както виждате, има едни 30-40 Нм отгоре, които са по абсолютно по цялата крива, даже на места са и повече. Сега, разбира се, трябва човек да потърси къде е границата на разумното и на това, което може колата. Продължихме нагоре с налягането. Сега, тук вече синята графика е на 1,7 налягане, а зелената графика е на 1,9. Да, колата тук надува по-късно, нали, това е ясно, но това е защото използваме много бърз рън на диното, нали, без да противодействаме на колата, за да може да е безопасен ръна съответно, защото при това налягане вече открихме, че колата започва да прави известно количество детонации и просто не ѝ харесва. Ако въпреки това върнеш аванса, колата, нали, в смисъл до безопасно ниво да върнеш аванса и да вдигнеш налягането, се оказа всъщност, че въпреки по-високото налягане, колата почти повтаря графиката на 1,7 бара. Смятаме това за абсолютно излишно. Това е, както се казва, да надуваш, нали, колата за излишно е. Това, което предизвикваш, е само по-висока температура, нали, по-високо натварване в двигател, без това да генерира допълнителна мощност. Така че се върнахме обратно на предходното налягане от 1,7 и колата остава там с така, мисля, че едно доста по-приятно поведение, отколкото с оригиналният компютър.